Здравейте! Ето, че стигнахме и до 27-та седмица, моето любимо число 27. През този период бебетата би трябвало да са между 800 и 1000 грама вече, големи-големи. На дължина би трябвало да са около 35 см. Аз нямам преглед през тази седмица, така че разчитам на това, че до момента бебето е вървяло в границите, в които трябва да е било, така че надявам се да е надало и да е в тези параметри. Това, което е много по-интересно и забелязвам през тази седмица, е, че вече е възможно да се осъществява, колкото и да е странно да го нарека комуникация, но да се осъществява някакъв на по-ново ниво, на по-ново ниво на развитие връзка между майката и бебето. Например, когато то е много активно и много рита, като си сложа ръка на корема, имам чувството, че то някак си разбира и веднага започва да се успокоява. Когато пък и аз реша да се включа в тази игра и с потупване да потупвам различни части на корема, то започва да потупва точно на същото място и да ми връща като отговор. Това са много, много емоционални, много такива мили моменти, защото това е някакъв вид подготовка на това, което тепърва ще се изгражда в момента, в който бебето се роди. Но е много приятно да си мисля, че това не са случайности, а че е някаква вид реакция точно спрямо мен, точно спрямо моите нужди, дали малко да поспре с това ритане или дали пък и аз съм спокойна и в настроение за игра. Започна и да хълца. Това си го спомням и от първата бременност. Това са едни такива равномерни подскачания на корема, много сладки, което е съвсем нормално да започне да се случва сега в развитието на бебето. Било свързано с развитието на неговия бял дроб, така че в никакъв случай, нали, не трябва да се притеснявате, ако и при вас се появят тези равномерни. Те са такива миниатюрни потрепвания на целия корем, защото явно и милото то, знаете, и при възрастния човек хълцането е свързано с едно цялостно потрепване на цялото тяло. Слуха на бебетата вече е доста добре развит. Усещам, че то се стряска както в някакви по-шумни среди. В същото време, пак като вид реакция, когато аз започна да говоря и спра, получавам ритниче. После пак като започна да се закачам и спра, получавам ритниче. Така че очевидно реагира и на гласа ми, което също е много приятно. Кака Гери също говори на коремчето. Много е сладка, че така с нетърпение и тя се включва в този процес да иска да бъде разпознавана и да иска да бъде в ролята на кака вече. Друго, с настъпването на жегите и с наедряването на корема, естествено продължава това чувство на подуване на крайниците, на ръцете и на краката. Това е нормално, тъй като и големината на матката вече е доста наедряла и това също притиска определени вени, определен кръвопоток. Може би това е периода, когато човек, колкото и да е ангажиран с работата си, започва вече да си дава сметка, че специалният момент наближава и се улавям, че все по-често търся информация по сайтове и по форуми, макар че бих ви препоръчала, ако правите това, много внимателно да селектирате
позитивното от негативното и да не се оставяте, нали, на такива някакви внушения. Но това си е, нали, до светоглед и до психиката на майката. Друго, което забелязвам интересно е, че залитам. Тоест има някаква промяна в нормалния ми център на тежестта и дори вкъщи, в най-познати такива вземания на завои и маршрути, се улавям, че не мога добре да разпределя тежестта си и си получават едни такива залитания и едни така прикрепения, поддържания с ръцете, но предполагам, че и това е нормално. Друго по-интересно за тази седмица не се сещам да ви споделя. Ще си видим пак.